Брат, много, ама. Брат, не струва да еба. Само на бузите. Айде, давай. По-добре се откажи. Те видели нищо план. Аз съм Патман! Не то от мане. Мога как се разкъпва краката на той. Остава хора. Тук е моята двойка в канала им преди. Да, отиваме сега на народни танци. Ние пеем всъщност там. Само че да не падам докато снимам. Да, в момента има толкова много лед. Е солидно. Да, супер много слъзка. Аз съм с някакви шибани обувки, за да може да танцувам по-добре вместо да се замуча. Взимам си, нали, зимите обувки и ще слагам, виж, плътненки в раниците. Аз нямам раница, аз съм беден. Нямам пари за такива. Аз ще не се помня. И така, да, нали, отиваме. Някой ден сигурно ще снимам влог как танцуваме. Да, Сигурно няма и да го има, но все пак. Да, между другото правя и лайв стримове почти всеки ден, тъй че ходете и тях да ги гледате. И да, аз първо някой. Продължаваме влога. В момента се парзаляме вече от 2 часа. но после го снима сега. Да. Да ви покажем едно екстремно нещо, само следно. Да, чакай сега. Да. Там ще ме дадете. Колко я виж по-намери? На Андрей Старече. Той чисто нов е. Гот. Да. И там в кръстовака го намери. Колко е лайка, те ще се пусна. Оттам. Ай, давай. Не, бе, се пак говориш, долу ще спусна по тая на смъртта. Yes. Обичам Дария. Yes. Цялото сърце и маде. И душа. Let's go! Някой да ме бутне. Давай. Иба. Не! Чакай! Падам! Чакай! Шит, жив съм. Май умре. Жив е той. Шит. Това е затъмнел. Давай! Гей на хоризонта. Гей на хоризонта. Да, райд го каза това. Как ме бил? Давай. С моя чувал. Как се приви? Още един смъртен случай. Не. Гей. Добре. Майта боли газенци това. Кючека на Гърбовски. Ако падне. Май е кълн. Дали? Само спомнях моите бутишки. Червените бутушки, потопа, да, добре. Виж го нагоре. Бомба педалат. Марк. Виж къв си гей. Брат, гей, от Корея си маше путката с Нивея. Казали ти го. Виж как тръгна да бяга, бачи. Левото е на страх. Слиза! Ма ти ще умреш там. Няма нищо, всичко за контента. Давай. Аз гледам къде има повече сняг. Май е по-добре да мина и така, да може да обиколя страните. Да, давай. Колко бягат там? Майко! Иба! Въй! И пак умре. За жалост. Между другото Бонго идва, а той е дебел. И тъп. Искаш да му да почекай, като кара да падне. Да. Айде. Аре, Бонги! Заложи ли му капан да може да подложи да падне? Да. Ще има колко закрив. Тут е още повече, чакай. Айде, как е ще Ама ще го бута. Идете, да мине. Давай, чакай. Те го зарявай. Чакай, трябваше да те бутна. Бягаме с Ласан! Той е дебел, то не се получи. Да, за секунда. Бах ти свинята. Механата учите ли английски, бе? Не, само цигански. Аз вървам няко. Си казвам, само се прибиеш. Снимаш ли? Да, за жалост. Задай. Ама не, ти там, мали. Ама към кова, брат? Ще има... Да! Скочи, ама топа. Самолен. Шит. Да, аз го мислям как ще умра после. Да, наистина. Значи ако мина право напред и там, дето се е разорал скоча, хипотетично не би трябвало да умра.
Там между другото хора има електропастир. Както в момента се е залепил, изкоча и трябва пък да умра. Да. Просто спустай тук надолу към щайката. Не, там не. После обичам Дария. Мамка му. Я ми мрая дали ще умра. Обичаш ли Дария? Брат, много ама. Брат, Не помъскам. струва дева. Само на бузите. Ай, давай. По-добре се откажи. Сте видели нищо отвън. Аз съм папа! Не то от мали. Мога си разкопал краката на той. What? Той е жив. Виж. Ако беше те и цъдър от... Така го по... Бати лудия. Много е луд той. Давай. Айде, Коко. Ако умреш, съм била. Добре. Сега ще умре. Значи, не ти трябва просто да спираш. Тук имаш спирачка, така че не спираш. Добре. Сефти фърст. Готов ли си? Кажи една молитва. Само че чакай. Спирала как? Ти си Коко! Те стигна до ръката. Яшава, брат Пит! Брат Дик. Аз съм брат на брат. Та хора, ако искате още такива глупости, се абонирайте за канала с камбанката за нотификации. Сега май всички се връскаме. Свършва панаира. Нали те? Да. Колко последователи имаш? 54. Вече абонати сме. Да. Все от 10 000. Хора, кои, нали, знаете, най-добрите обувки. В момента минавам по вода, камъни, сняг и лед. И те издържат. Нали, Бонго, най-яките обувки. Наистина. Коко обувки. Най-добрите обувки. Аз не знам да съм обувки. Е нормално. Просто с част от канала трябва да имаш такива обувки. Това е задължително, момчета. Пуснам с О, шит. Да, малко не е добре. Какво става, хора? Добре дошли в Волга. Отиваме до полицията. Не, че не се е случвало преди, но все пак. Оу! Мале, колко е ледено тук. Направо ужас. Сега отиваме в затвора. Слизам. Като затворник. Естествено. Седя там 6-7 месеца. Излизам, да, излизам пробация. После направо убиваме и тази отпред. И пак влизам. И така, момчета, стигнахме до нашата локация. Тук си дадем парите. Ще влизам с 2000 лева. Излизам с 23 стотинки. После ям хляб и сол. Ето там е нашата друга дестинация, където са той патрулки. Аз мога ли да снимам вътре? Ето Мешев. Пичове, успешно излязохме от районното, значи сега сме просто под домашен арест за 3-4 месеца казаха. Ако нали, направим една грешка и се удвои, ще станат 6 месеца. И така, нали, дайте един лайк на видеото и се абонирайте, за да може да снимаме влогове и да не сме под домашен арест. И какво беше? Гифтвайте в TikTok, за да си купим къща. Какво правиш, брат? Ще видам, брат. Къде бе? О, не. Направо човек. Какво да правим, бе? Оле, тук има... Оле, бият се. Не са бийте, момчета. Не са... Не, бе, бийте се за влога, Сега влизаме тук в нашия кабинет. За влога? Сега ни водят в затвора. И така, не в затвора, но не по домашен арест сме. И ние сигурно сме с Да, нищо ми не. Както виждате, добре ми е. Как правя видеята си.
Как да не откача, като ботове ме убиват? Това пичове, в момента ще правим видео на Assassin's Creed Black Flag. Тъй, че искам, като излезе видеото, то сигурно ще е преди влога, но все пак гледайте го. Надявам се да ви бъде интересно. Вито е дома, двама сте. Може, да. Сигурно е там в ляво на не знам това. Няма го. Кажи къде е? Няма го. Къде е? Как да закачаш чакай. Това е чакай. Чай да го е бъл, Добре, брат. Носиш си таблетна даска. Да, бе. Остава хора, между другото направихме 1000 последователи в TikTok. Това значи, че имаме 1000 последователи в TikTok. Сега отиваме до един скъп магазин при една бабичка да видим за дрехи и такова, нали, човек. И отиваме в казиното след това. Какво да правим? О, я виж, не знам той. Стояле. Ама, може. Стояте не е много лошо. Да, колко? Намалям ти го на 100. Ба, те мотива. Я дай ме. Ти какви правиш? Дай бе. Не бе. Ама направим снимка. Дай за... Ева.